Аз това не го мога. Ако често мислиш по този начин, това означава, че имаш негативна самооценка. Това е оценката, която си даваш сам на себе си. Но може и да не знаеш, че тя идва от чужда преценка. Още от най-ранното ти детство. Тези думи са много важни. Чужда преценка. Защото това означава, че си повярвал на другите. Оставил си на тях, а може би и все още го правиш, да ти поставят етикети. Те да определят кой си, какъв си, какво можеш, колко си умен, добър, справиш се и така нататък. Хората обичат да дават негативни оценки на другите. Той е бавен или неорганизиран, неспособен, глупав, не толкова добър в това и това и още куп други неща. Самооценката може да бъде ниска, нестабилна или нормална. Нестабилната самооценка е когато сме неуверени в себе си само в определени области. А коренът на ниската самооценка често е свързан с нашите чувства, а по-точно с вината, страхът и срамът. Именно страхът и срамът са в основата на неодобрението на самия себе си. И те са толкова скрити, толкова дълбоко в нас, че ние често дори не ги осъзнаваме. Много родители, още преди да се роди детето им, си създават очаквания. Като си представят как ще изглежда моето дете, на кого ще прилича, какви умения и дарби ще развие. Истината е, че рядко се случва детето да отговаря на очакванията на своите родители, които от своя страна няма как по-късно да скрият своето разочарование, дори и умело да го прикриват. Децата са толкова сензитивни и чувствителни към отношението на другите към себе си, особено на своите родители, че усещат всяко неодобрение и недоволство, дори и чрез прикрити жестове и мимики. Така те могат да разберат, че за съжаление не са това, което се очаква да бъдат. Тогава идва очудването, примесено със срам. Нещо не ми е наред. Вероятно съм повреден. Не съм такъв какъвто трябва и какъвто искат мама и татко. А всяко дете повече от всичко друго се стреми мама и татко да го харесват. Ако детето се чувства отхвърлено, когато не го приемат такова каквото е, то развива ниска самооценка и недоверие към себе си. Оттам и към света. В зависимост от отношението на родителите, оценката на себе си може да е различна. Това е основната конструкция на нашата самооценка. Можем да я сравним с основите на една къща. Ако основите не са здрави и стабилни, колкото и да градим над тях, къщата ще си остане нестабилна. Всяка буря или ураган могат да я повредят. Няма как да променим основите, но можем да укрепим къщата си с допълнителни подпори, които ще помогнат да стане по-здрава и стабилна. Подпорите, които можем да използваме, са себепознание, разбиране, осъзнаване и приемане на себе си. Има една много важна подпора, която може да е в лицето на приятел, партньор, роднина, дори книга, но не на последно място и на психолог или психотерапевт.